Гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Даниел Лорер, министър на иновациите и растежа. Идеята е да поговорим по актуалните икономически теми. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте в студиото. Да почнем, ако искате, от днешната новина. Програмата, която обявихте на Българска банка за развитие за подпомагане на бизнеса в контекста на високите цени на електричеството. Какво представлява тя? За пореден път ние много държим да покажем, че новата Българска банка за развитие работи в името на малкия и среден бизнес у нас. Кризата с цените на енергията е изключително болезнена и ние правим това, което е в рамките на нашите ресурси, за да можем да ги облекчим. Новия продукт, който обявяваме днес, е кредитен инструмент. Най-важното за него да се знае, че той е необезпечен. Тоест няма нужда фирмите, които кандидатстват, да предлагат обезпечение, а само единствено да покажат до 4 сметки за ток. В резултат на това, ако бъдат одобрени, банката ще ги кредитира за сума, която ще е между 20 и 200 хиляди за компанията. Парите после се връщат. Парите кредитиране. После... Именно. Това е кредитиране. Лихвата е до 3,5%, но отново повтарям, кредита е необезпечен. Компанията няма нужда да предлага активи срещу този заем, което се надяваме, че ще направи програмата работеща за малки и среден бизнес. Има ли напрежение между правителството и президента? Той каза нещо от сорта на стига анализи, време е за действия. Мисля, че президента има изключително добър усет за това къде са обществените нагласи. Ние усещаме същото. Думата анализ означава протакане във времето, но от друга страна наша отговорността да изпълним икономическата програма на правителството по най-правилния начин. Мисля, че за двата месеца, които ние работим, показахме, че можем да сме активни и да правим динамични мерки. Планирани, но в същото време и бързо изпълнени. Настоящия продукт на ББР, който е за 20 милиона лева, е именно такава мярка след кратък анализ на нуждите. Всъщност Българска банка за развитие е част от вашия ресор, това, което ви управлявате. Фонда на фондовете също, Българска агенция за инвестиции, така, нали? Така е. И какви горе-долу приоритети си слагате? Какви задачи сте си поставили като министър? В краткосрочен план, ако мога да свържа двете теми, отново по темата енергийна ефективност, този път по оперативната програма, само че по нов инструмент на комисията REACT-EU, до края на месец март ще предложим още един инструмент на пазара в рамките на 140 милиона, този път за енергийна ефективност, който ще бъде грантов инструмент. Тоест, отново ние работим в името на тази много болезнена обществена нужда в момента. Като цяло, връщайки се на вашия въпрос, мисията на новото министерство е икономически растеж и иновации. Това са двете теми в нашето портфолио. Най-добрия пък икономически растеж се получава от иновативни инвестиции. Затова в Министерството сме събрали всички онези инструменти в държавата, които вярваме, че работят за икономически растеж и за стимулиране на иновации. Това са, разбира се, оперативните програми, това е Банката за развитие за малки и средни предприятия, Фонда на фондовете, който споменахте, който администрира пък самите програми и фондовете под тях, както и Българската агенция за инвестиции, която има нова мисия. И тази мисия е да бъде активен посланник на новото лице на България към инвеститорите. Имате ли допирни точки с икономическото министерство? С госпожа Нинова работите ли заедно? Разбира се. Как ви се случват нещата? До момента работим изключително добре заедно, защото двете министерства държат икономиката в двете части. Иновации и растеж, индустрия и икономика. Кажете ми, в бюджета много хора го обявиха за разточителен новия бюджет, за проинфлационен и прочие неща, но вътре има предвидени няколко милиарда за капиталови инвестиции. 7 или 8 милиарда. Вие ли ще бъдете мотора зад решенията как да бъдат изразходвани тези пари? Аз идвам от бизнеса и знам, че човек инвестира, когато вярва в нещо. Затова чисто на концептуално ниво, бюджет 2022 е първия бюджет от много години насам, който казва това правителство, тази коалиция вярва в България. Затова инвестираме в нея. До тук на нас ни изглежда, че тези, които са управлявали, не са вярвали в България и затова са фокусирали върху икономиите. Тук нататък ние искаме да си вярваме, че България може да постигне много повече, може да расте, за да забогатяват хората и затова ние искаме да инвестираме в нея.
От 7 милиарда, които споменахте, около 4 отиват за връщане на стари заеми, т.е. има 3,4 за реални нови инвестиции капиталови в държавата. Голяма част от тях не са при мен, те са по останалите министерства. Здравеопазване, инфраструктура, транспорт. Коментираше се, че просто не е ясно как точно ще бъдат изразходвани тези пари и че са твърде много, за да бъдат подминати. На мен ми се струва, че те са малко и са закъснели. Защото много години назад България не е инвестирала в най-базовата си инфраструктура, която да ни приближи поне малко до европейското ниво. Ако щете, до румънското ниво. Говорим за базови инвестиции в пътища. Има над 1,5 милиарда за строителство на национални пътища. Има 30% повече пари за общините, за общинските пътища. Има пари за болници, има пари за човешки капитал, заплати на учители, лекари. Всичко това е трябвало да се случва много години подред. От известно време насам вървеше един дебат, свързан с това, че икономическия модел на страната е едва ли не изчерпан и трябва генерално да се промени. И всъщност аз поне така виждам вашата роля и на новото министерство. Как си го представяте вие един такъв обрат, на така промяна? Промяната ще стане с усилия на цялото правителство. И бих казал не само на правителството, на правителството и парламент в синхрон. Колкото повече тези две институции на демокрацията работят заедно за България, толкова по-бързо бихме могли да вървим напред. И обратното, ако виждаме съпротива в парламента, това забавя естествения ход на промяната на курса на България. За нас това, което е важно, е да разберем самите ние като общество, че България се промени и става правова държава и да можем да проектираме този нов имидж и навън, така че и чуждестранните инвеститори да могат да идат при нас по-голяма увереност. Това ще отнеме време, но ще се случи неминуемо. Частните инвестиции са доста ниски в момента. Фигурата хич не е добра. Какво може да се направи в краткосрочен план, защото имидж се променя много трудно и бавно? Знаете ли, това е така, но ние вече виждаме положителни знаци от различни места. Срещаме се редовно с чуждестранните камери, които представят именно тези чуждестранни инвеститори. И те ни споделят, че има изключителен оптимизъм сред техните членове и сред нови инвеститори от тези страни, които проявяват обновен интерес към България. За съжаление, чуваме понякога и тъжни истории. Инвеститори, които са се отказали от България, защото са се случили неприятни неща в техния процес. И, за съжаление, откриваме и възможности, които България пропуснала. Стил Volkswagen, само че в други отрасли на икономиката. Наскоро си говорихме с един от гигантите в чиповата индустрия и той каза, чудесно е, че се интересувате от това, което ще строим в Европа, но сте закъснели сте и години. В по-дългосрочен план... Кризата с чиповете е нова. Така. Не от преди 3 години, от пандемията насаме. Кризата с чиповете е нова, но производителите на чипове имат много дългосрочни планове, така че трябва да ги ангажираш отдавна. За... Няма ли да успеем да се включим в тая нова програма за чиповете в Европа? Европа иска да 20% от световното производство на чипове да са на нейна територия. Така е. Самата Европа е закъсняла в битката за чиповете и е много важно България да е активна там. Това е едно от нещата, които обещахме на избирателите, че България ще стане активен член на всички съюзи, в които участва, както Европейския съюз, така и НАТО. И ние вече започваме да го правим. Всички министри участват по европейски съвети. Аз самия се върнах от Европейския съвет на министрите по отношение на космоса. Така че България вече няма да е тиха и ще трябва да се възползва от тези огромни възможности, които членствата ни предлагат. Какво за космоса? Тъжното, което видях, е, че България е отсъствала от дискусията за космоса в Европа в последните години. Космоса е време да слезе на Земята у нас. В космоса няма нищо специфично и нереално. Космоса е една реална икономика, която предстои да се случи във все по-големи мащаби. Всяка една европейска държава, включително малки държави като Естония, Малта, Кипър, всички имат космически стратегии за техните си индустрии. Било то роботика, било то софтуер, било то материали, храни
И всеки един от тях от години наред се бори за своето място в Европейската космическа програма. За това ли това ви е важно на вас като тема? Защото именно. Сигурен съм, някой би си казал, ние сме цъфнали и вързали по всички направленията, затова сега към космоса гледам. Разбира се, това е аргумент, който се чува, но този аргумент не отчита всъщност факта, че космическата индустрия е наземна индустрия. Всички тези неща, които правим за наземната индустрия, могат да се прилагат в космоса. Да, много по-трудно е технически, но това е възможно и вече имаме добри примери и в България. Следващата ми стъпка след този космически съвет в Европа ще бъде да събера всички участници в тази индустрия у нас, за да видим как ние можем по-активно да се включим в този процес. Споменахте, че работите отблизо с камерите чуждестранните. Знам, че оттам чам имат вече изготвен доклад за обръщане и декарбонизация на българската енергетика, в който се разглеждат три различни сценария. Аз самият доклад не съм го виждал, но вие наясно ли сте с това? Наясно съм, че България няма избор и трябва да се движи тая посока. Това е посоката на целия Европейски съюз. Европейският съюз ще инвестира огромното количество от своите средства, включително и по оперативните програми, които са под мое ръководство, в две неща – дигитализация и зелен преход. Така че декарбонизацията ще се случи у нас, колкото по-отрано започнем да я планираме и да мислим как искаме да я направим. С ВЕИ-та, с геотермали, с атомни електроцентрали, как да бъде връзката между тях, батерии, които да складират енергията по модерен начин, водни павец, които също да служат като склад на енергия. Всичко това трябва да се опише в един национален план, защото нямаме много време. Те, голяма част от тия неща, не са ли описани в националния план за възстановяване и устойчивост, по който сега мисля, че етапа е Еврокомисията го гледа. Нали? Има там отсрочка от един месец, нещо подобно. Имаме отсрочка от един месец, да. В който да изчистим последни детайли, но той ще финансира голяма част от този преход, разбира се. Особено, що се касае пък до малки и средни предприятия, там ще има сериозни пера по това. И има ли го вътре този проект за завода за батерии в Старозагорско? Това бих оставил по-скоро на Министерството на енергетиката да коментира. Не ви се говори за енергетика? Достатъчно неща съобщихме днес по темата за енергетика, които са съвсем конкретни и се случват в обозримия месец у нас. Да. Ами, защото това са интересни неща. Понеже има българска делегация в Съединените щати в момента. Да, мисля, че те ще се върнат с много интересни новини, но да, нека им дадем възможност да разкажат какво са открили там. Кога очаквате в такъв случай детайлите по плана за възстановяване и устойчивост да бъдат окончателно изчистени? Чух коментари, че вътре има неща, които никъде ги няма черно на бяло, никой не ги е виждал. Нашата цел е лятото да можем да получим първия транш от плащанията по плана. Това е целта, с която работим. Да, други срокове за сега няма. Какво се предвижда за фонд на фондовете? Там има кредитен ресурс от порядъка на милиард, милиард и нещо? Част от него е вече използван, част от него се надяваме да се рециклира някой ден, но като цяло на нас много ни се иска сега, когато двете институции, ББР и фонд на фондовете са под една шапка, да се демаркира ясна стратегия между двете институции, кой с какво се занимава в българската икономика. Една от възможните линии на деление на функциите между двете е едната организация, банката, да се занимава с директно кредитиране, докато фонда на фондовете, както в много държави от Европейския съюз, се фокусира върху непряко инвестиране. Т.е. той избира посредници, които да изпълняват различните програми. И тази дискусия предстои да се случи в Министерството с двете подопечни институции. А за Българска агенция на инвестициите, казахте, ще бъде представител на новия имидж на България. Какво предвиждате да се случва там? Да предприеме една много по-активна политика по промотирането на България като инвестиционна дестинация. Възползвайки се от вече съществуващите компании у нас, които могат да разширят производството си, но трябва да бъдат подканени да го направят. Било то с R&D центрове, било то с допълнителни заводи, било то с хъбове за внос-износ, било то с финансови хъбове. Има достатъчно възможности за всяка една от тях. Било то с докарване в България на техни доставчици или клиенти, т.е. скъсяване на веригата, което е
изключително важна тенденция в глобален план. Вече никой не мисли да строи нови заводи в Китай, освен за китайския пазар. Тоест, въпросът дали да бъде построен в България, ако той ти е доставчик или клиент, става изключително актуален за всички онези, които вече са тук. Да. Какво предвиждате като развитие на индустриалните зони? Индустриалните зони, или по-скоро фишът от плана за възстановяване и устойчивост, е в Министерството на иновации и растеж. И на нас ни се иска да създадем условия, в които всяка една индустриална зона, било то държавна или частна или общинска, да може да кандидатства при равни условия за финансиране на подобряване на нейната инфраструктура. Това е идеята на парите в този фиш. Като условията за нас е важно да видим инвеститорски интерес, важно е да видим някаква финансова стабилност на самия оператор, защото искаме да гарантираме, че парите в България се инвестират в най-правилното нещо за страната. Имаше през годините, съм виждал роудшоу за помагане на инвестирането. Виждал съм случаи на телевизионни кампании, в които се казва елате, инвестирайте, еди къде си. Вие в какъв тип кампания вярвате? Защото без провеждането на съдебна реформа инвеститорите трудно ще дойдат. Абсолютно сте прав. За нас това е първото условие и то е неминуемо. Тоест никакво говорене, никакъв маркетинг няма да сменят имиджа на България, така както една истинска реформа, която да постави закона над всички. Това е, което сме обещали и което изпълняваме. Аз лично много се радвам от резултатите, които успяхме да постигнем, макар и в рамките на 2 месеца. Всички в това правителство са обединени около тази тема. Бих казал, че това е най-силната политическа нишка, която сглобява коалицията. И смятам, че със всеки изминал месец ще можем да даваме още един пример как борбата за законност у нас напредва. И това не остава незабелязано от чуждите партньори. На вас до момента налагало ли ви се да водите разговор с потенциален инвеститор? Или още не се е случвало? Многократно. Многократно. Многократно и много от тях дори ги коментираме и ги публикуваме, когато въпросният инвеститор е окей с това. Какво ви питат? Къде можем да инвестираме? Наистина ли се случва промяната в България? Виждаме го, чуваме го, ама искаме да чуем от представител на властта наистина ли е така? След което искат да разберат къде трябва да инвестират, какви хора може да предложи България. Това са сложни въпроси. Вие как им отговаряте? Къде да инвестирам? Аз, ако съм чуш инвеститор и ви почукам на вратата, какво ще ме посъветват? Това е следващата мисия на Българската агенция за инвестиции. Една част от нейната задача е да намира инвеститори. Втора нейна задача ще бъде да ги свързва с тези, които предлагат местоположение за инвестиции, така че инвеститора да може да избере нещо оптимално за него. Дали ще е завод, дали ще е офис, града, но това напасване на двете страни спокойно може да се случва през Агенцията за инвестиции. Те питат за хора, нали? Това се очертава като основен проблем. Така е. Човешкият капитал е изключително болезнена тема в цяла Европа. Затова ни изгубихме много от нашите специалисти към Западна Европа. Това, което за мен е важно в средносрочен план, е да установим много добра връзка с Министерството на образованието. Така че в България да започнем да подготвяме все повече кадри, които са необходими за бизнеса. Както кадри на ниво дуално образование, където бизнеса заявява какъв тип механици, инженери са необходими и съвместно с средните училища те започват да се подготвят така. Между другото имаме доста прогрес по тази тема, но ни се иска това взаимодействие да се увеличи още повече между образованието и индустрията и Министерството на иновациите и растежа като посредник в този диалог. Но за нас е още по-важно българското висше образование, българската академия, да започнат да предлагат наука на наистина по-сериозно ниво. Това е едната страна на монетата. Другата е, например, внос на кадри отвън. Вие вярвате ли в тия програми? Знам, че в последните години Полша привлече 1 милион украинци на своя територия да работят и програмисти и прочие. Ние имахме някакви наченки на подобни програми, но всъщност нищо не се случи. Работим активно по въпроса, защото настоящата криза в Украина накара множество компании, които имат присъствие и у нас, и в Украина, да се замислят дали не е по-безопасно част от техния персонал да е у нас през това време.
Така че в момента работим доста сериозно по скъсяване на сроковете за издаване на разрешения за престой и за работа на чуждестранни висококвалифицирани специалисти. Република Северна Македония. Предстои подписването на меморандум за разбирателство между инвестиционни фондове. Как очаквате да се разгърнат събитията в нашите отношения? Аз съм изключителен оптимист по природа и вярвам, че икономическите отношения между двете страни са тези, които ще сближат и двата народа, за да изчезнат политическите подозрения между тях двете. Вероятно сте обърнали внимание как се промени диалога между страните в рамките на 2 месеца. Ако преди това се замеряхме с обвинения през границата, сега нещата изглеждат доста по-различно. Имаме вече авиолиния между двете столици. Говорим си за транспортни коридори, които да са съвместни заедно с Албания, заедно с Европейския съюз. Говорим си за посредничество в областта на банкирането, малки и средни предприятия, ако щете, стартъпи посредством инвестиционните фондове. Това нещо до сега го нямаше. И аз много вярвам в, ако мога да направя аналогия с химическите процеси, когато се повдига температурата на диалога, постепенно нещата започват да се изглаждат. На мен ми се струва, че Северна Македония е всъщност една от държавите, където България може да бъде много доминираща икономически. Ние вече сме добре дошли там като голям инвеститор. Имаме банки, имаме софтуерни компании, имаме доста ВИ проекти, които предстоят да се случат. Тя е от малкото места, които ни приветстват като инвеститор. Обратната роля на тази, която аз съм традиционно. Аз твърдо вярвам, че трябва да е наш национален интерес те да са в Европейския съюз и да върви икономически обмен без граници. И си мисля, че няма как да накараш някой да те заобича, като му пречиш да се развива и му слагаш вето на преговорите. Обаче това е много тънък лед, по който се ходи. Защото вие знаете добре защо всъщност. Ние вярваме, че точно това затопляне на диалога ще роди и решението в крайна сметка, защото проблемите не са преодолими. Северомакедонската страна вече изрази готовност дори да променя конституцията по отношение на македонските българи. Повечето от темите са дискутирани, както по отношение на историята, която изглаждаме с тях, така и по отношение на говора на омраза в учебниците. Няма препъни камъни, освен тайминга или времевото разполагане на тези стъпки. Аз съм оптимист, че ще го намерим по правилния начин. Нещо интересно по отношение на икономическия растеж обаче. Миналата година България е 78-ма в индекса на Transparency International за как се прави бизнес. Северна Македония е 87-ма. Само че миналата година те са прескочили 24 места напред. Как? Защото отбора там също работи за тяхното икономическо развитие. И ако ние не направим много сериозни крачки у нас, България да стане правова държава, е много вероятно след година-две да се намерим в състояние, в което Северна Македония е по-привлекателно място за бизнес, отколкото България. Така че трябва много сериозно да се замислим как работим заедно с тях, за да се движим успоредно и да се ускоряваме един друг, вместо да се дърпаме надолу. Благодаря ви за този разговор. Желая успех, дано да успеете в тези начинания, защото става дума за България. Благодаря ви. И аз вярвам България.